Офиса на Viber в България беше основан преди 2 години и половина, като в момента вече имаме 10 души, които работят за компанията. Това, което е уникално за него, е, че това е един от малкото офиси на толкова голяма технологична компания, които се занимават изцяло с търговска и стратегическа и маркетингова дейност, а не с аутсорсинг на технически дейности. Така че мога да твърдя, че това е доста уникално, особено за компания, която е с огромна аудитория в съответния регион и огромно значение за средата. Това, което аз съм вярвам много силно, е, че България е много подходящо място за създаване на регионален офис, подобен на нашия в Централна и Източна Европа, а може и в по-голям мащаб. Нашия пример показва, че тук могат да се намерят изключително качествени хора, които с достатъчно усилия и условия, които им се предоставят, могат да изградят екип, който е абсолютно на нивото с екипи в Силиконовата долина, Лондон или Москва. За да може Viber да продължи да се развива толкова успешно в българския си офис, за нас е много изключително важно да разширяваме екипа си с качествени кадри, поне на нивото, на което имаме екип в момента. Така че за нас това означава, че местната среда е нужно да генерира добре подготвени млади хора, които да искат и да са мотивирани да се присъединят към нас, или средата да позволява привличането на кадри от чужбина, които се завръщат в родината си или избират България за първи път в живота си да работят там. Нашата визия за развитие на Viber България и Viber Централна и Източна Европа в средносрочен план е свързана с надграждането на базовите услуги, които имаме до момента. Viber започна с разрешаване на една изключително важна нужда от това хората да могат да си комуникират неограничено и безплатно, независимо от разстоянието, което ги дели. Като има ред на брой и други нужди, които още не са разрешени на тема комуникация, обмен на информация и които те първа смятаме да промениме доста кардинално в този регион. Със сигурност финансовите операции, размяната на пари е много важна сфера. Друга сфера, където имаме много сериозни амбиции, е електронната търговия. И освен това, създаването на сигурни общества и платформи, където да се получава надежна информация и хората да получават наистина съвети, на които могат да имат доверие. Трите промени, които си мечтая да видя в България, за да може тя да стане едно още по-добро място за развитие на бизнес и за живот, са свързани с създаване на много ефективна и конкурентоспособна образователна система, която да създава възможности за младите хора да достигнат до максимума на своя потенциал и да бъдат възнаграждавани за това от модерната икономика и високотехнологични и високостойностни индустрии. Втората промяна, която за мен е изключително важна и създава база и стабилност, е свързана с стабилни институции и предвидимост на правораздавателната и съдебната система. И третата промяна, която е изключително важна, стартира всеки един от членовете на обществото, които определено могат да се научат от, например, скандинавските държави, да бъдат значително по-солидарни и по-малко егоистични.